Здравейте хора и добре дошли в едно ново видео на Human Fall Flat. Днешното видео ще играя с Дрости 7. Линкче към канала му ще видите долу в описанието. Надявам се видеото да ви хареса и се надявам да стигнем поне 10 лайка. Затова пръснете лайк бутончето, също се абонирайте за канала ми с камбанката и нека да започваме. Майкъл! Къде сме? Здрасти. You just grabbed an instructional video. Hold it tight. Great. Аре бе. Whenever you're lost or otherwise in despair, look around for such remotes. Once activated, they'll provide Виж колко съм цветен. very helpful to totally useless. И ти ме пусни. Humans. They will run into every door they encounter. Добре, интересно. Как се заби стената? Стената. Да. Леле, как успя? Отваряй ми. Трябва да се напиша. Трябва да се напиша бутоните. Трябва да се напишат бутоните. Нищо. Брат, а харесва ли ти моя скин? Леле. С двете ръце едновременно, човек. Айде, чао. Ах, майко. Как Къде се сме, минава? О, сега тук по влак. Брат, аз съм много добър, бе. Да ти да видя. Чай, може по тия работи. О, ето тук отдолу има нещо. Ръката ми се глична, човек. Тук отдолу трябва да тия работи май да ги преместиме. Брат! Аз го минах. Верно ли? Да. Алат, тук има стълбище надолу. Чакай малко, бе. Той има друг път. Не е тоя. Как така, бе? Това не е пътя, човек. Тук има и някакви други врати, де от другата страна се отварят. Давай, давай. Трябва да си наведеш камерата надолу. Че си изпуснах едната ръка. Можеш да се ресетнеш. Аз съм по-напред. О, ние стигнахме тук до локомотивите. Абе, то верно има някакъв друг път. Да, Аз тук го има минах. стълбище надолу. Ето само Ти това как ли е, бе? излезе То тук по-напред май... от мене, бе? Не знам, а даже не отворих вратата, брат. А какво мина отстрани ли? Не. Малко. Къде си, бе? Здрасти. Здрасти. Благодаря, че ме дигна. Няма защо. Чай, я се зарулей. Ще изхвърля там. Аре, чакай. Защо се пусне с тази ръка? Брат, гад лесното ниво. Да, бе, нали? Това ще много лесно. Само не съм сигурен дали трябваше оттам да го мина. Аз съм на следващото. Да, бе, човек. Как? Брат, ние още от началото на играта търсим шорткъти. Опа. Чай.
Помощ, държа себе си. Чакай, пусни се, аз ще държа. Аз ще държа ръката, бе! Пусни си ръката! Пусни си и двете ръце, бе! Пуснал съм ги. Ами, човек! Айде! Чакай, ще го мина. Опа! Как падна. Брат, няма как... what? Имаме чекпоинт? Какво? Я се мятай! На следващото ли? Да, аз съм на следващото. Няма се метна. Ще го мина, виж къде съм. Чакай малко. Чакай, аз... Помощ. Опа. Дай. Айде. Да. Айде! Опа! Чакай, Брат, аз малко свалям си изкривих асансьор. ръката. What? Има асансьор. Това Опа. не е начинът да се държи кутията, бе. Аре, чао, аз го минавам сам. Не, бе! Няма как да го минеш сам. Ти ще ми кажеш. Чай, не. Щом до сега успяхме да минем всичко така. Аз го минам. Брат, ние сме много добри, бе. Добре, аз съм мятам. Не го минах. Трябва да се Тук е метнеш, края на май. нивото. Не! Пусни ме! Пуснах те. Ти си умряла, бе. Аз ще успя да се кача горе, гледаш ли? А ще са ги направили нивата толкова... Нали, много е Смисъл. лесно, брат. Да, виж къде са ти още. Къде падна. Аз го минавам. Аре, чао. Що се метна, бе? Защото го Опа. минах. О, това май ще е трудно. Да, това ще е трудно, брат. О, пишете името вече. Но ние сме още по-добри. Тук няма шорткътове, за жалост. Сигурен ли си? Май няма. Брат, как ви се лангуркат краката? Опа! Ех! Ах, този кан няма никакъв късмет. Брат, в пустинята сме, аз съм снежен човек. И аз съм нещо подобно, само дето черен. Как си снежен човек, ти си... Брат, вие си какви Чинге. дрехи имам, бе? Ти Не си можеш чинге. нищо да ми кажеш. Само шапката ми е Вижте. на чинге, брат. Виж къде съм. Чойтър. О, тук има някакъв влак. Аз се мятам, защото си севнал. Не, бе, Ала, айде да тук не има изпълня нещо. такива работи. Добре, айде. Чай, трябва да преместим влак, вагона. Ти много помагаш, между другото. Опа! Виж откъде О, ми аз съм държал земята, извинявам се. Аре, бе, аз съм тръгни много... на там. Не! Имам някакво като... Как се каже? Дежавю от това ниво. Чай. Брат, това май е трудно. Леле! Не. Чай малко, аз имам идея. Как се минава? Ще трябва да избутаме влака долу. Чай, не се качвай. Сега ще го избутам долу.
Не мисля, че трябва да избутваме влака долу. Аз мисля. Опа. Сега мисля, че ако се качиш горе, ще трябва да успееш. Да. Еми, айде, чао. Ще го бутна. Не мога. Не, Аре, минай го сам. много ти Мисля сега благодаря, лесното човек. за тебе. Майко, много сме добри, бе. Бати екипа сме. Опа. Не се хванах като хората му. Аз тук влезнах в някаква къща, бе, брат. Чай, още няма минавай, човек. Искам да направя едно нещо. То тук е изхода. Не бе, чакай. Я щупи... Ще можеш да метнеш... Виж. Трябва с нещо по-леко. Че трябва да излезне. Ооо. Я щупи едно такова. Що? Ма те се щупиха всички. Не всички. Хамали. Хамали. Спонсориран. Хамалски услуги. Ако искате, ето точно така да ви местим нещата, се абонирайте за каналите и на двама ни Ако с искате камбанката. бърза доставка на телевизор, е така. Чайте само малко. Опа! Не така да е. Аз паднах! Ударих се в дървото! Аз паднах. Сега ще се удариш в дървото, човек. Кан? Ти се качи на него ли? Да! Чай ще се качи отгоре на къщата. Аре, бе. Паднах. Сега то телевизор ще го оставим на Войда. Опа. Нищо. Следващия път. ти сте матраци. Добре, че има матраци да не ни боли. Знаеш ли, имам идея? То нещо става с тия матраци. Имам идея, знаеш ли? Чай, аз имам идея. Чай да... Чакам. Не такава идея. Добре, ти си. Държах си газа. Чакай, Просто бе, вземи ще направим дъските. шорткът. Просто... Чай, то вземи може ли? дъските, бе. Да, верно можело. Аз минавам. Не Тъпана. ме ми трябва и другата да я махна. Тук нещо мърдне. Чакай. Това що не мога. Ех. Аз предполагам, трябва тук да изчакам. Мисля, че се сещам. Виж бе, нещо трябва да направим. Виж. Да, това го видях. Трябва да щупим стената, човек. Тук има нещо. Чакай, ще се опитам да стигна до там. И сега обаче идва големия въпрос. Чакай. Трябва да скоча... Не, така. Стой. Чакай, Не, ще бе, нещо използвам. трябва да направим. Стой, ще вземем матраците. За да Да, ги има, точно трябва да така. направим нещо с тях. Има Виж един какво проблем. О, обаче. чакай, бе, аз се сетих, бе, човек. Нали си спомниш как щупихме стеклото? Аз се опитах да го направя, но нещо не стана. Имам идея, тук трябва да се качиш. Стига, бе, ако сега Стой. пак трябва да го къртим. Не, аз го изкъртих, човек. Гледаш и Тук има гледаш. някакво копче. Тук има някакво копче. Опа! Чакай, ще цъкна копчето.
Аз отворих една врата от началото. Май не го минахме така, както трябваше. Отново. Гледаш. Чай бе, може би аз трябва да се фана за топчето. Не бе. Аз съм го направил. Къртим, чистим и извозваме човек. Какво това е? Моли вътре да влезе. Аре бе, изкъртвай го. Чай малко, че стана проблем. Да, човек, ти ще помогнеш като си на него. Опа. Ох. Аре бе. Както казахме, всякакви услуги, не само хамалски, Да ви вече и строителски. Къртим. О! Yes! Изкъртих го. Чай ми да. О! Май не трябваше така да правим. Абе, човек. Я такова и това, я. Чакай малко сега, чакай малко. Нещо не мога. Опа. Кан, без да иска да направих едно нещо. И той е, че откъртих ръчката. Чай, аз съм умен, чай. Вземи едно такова. Пак ще чупим стъкло. Стой, не. За ръчката ли ще го чупим? Да. Трябва с ръчката. Как се чупи? Абе, така удръж го силно. Абе, манията! Манията ръчка, бе! Не. Ти замина с ръчката. Всяко наистина... Ръчката ми. Ох, в камъните съм. Аре бе, Ето бе. Та кутия трябва да занесем там, аре чупи. именно, Браво, бе, бомбера. Аре, готов си. Не съм готов. Благодаря. Брат, стъкнах се. Какво? Добре, минах. Аз малко не мога да наместя тази кутия къде трябва. Най-накрая... Не, пак не. Помощ, бе! Биби. Чакай, я отвори за малко. Ще сложа това металното. Ето го бе, Биби, успях. Виж, тук има една боксова круша. Чай малко износвам метали. Айде, човек, отвори го като хората. Ама аз го бях отворил го. Да. Че умрях. Ти май се съживиш при мене. Аз го бях отворил. Ама то се съживи ли си при мене? Не, отвори. Чай. Имам идея. Така. Нищо не направи, нали знаеш? Виж! Как нищо, бе? Я ела. Виж, брат, държа вратата. Държа вратата отворена. Стой, ще разчисти тука. Съм умен. Не. Затвори се. Брат, оправи се. Аре, мини, бе! Помощ! Кан, не мога да мина. Пусни се, бе! Аре, стига, бе!
Стига, бе, как се размести? Брат, защо се лига, бе? Да, накрая ще мина. Бат, аз ще ми на следващото ниво, бе. Не, Кан! Пак ли не стана, бе? Опа, Кан, малко направи авария. Защо махнал на онова желязо там? Мислех, че нещо ще прецакам, ама нещо не стана. Опа. Ох, сега ме затвори и себе си се затвори. Как трябваш ми за това ниво, не мога сам. Аре служи като хората. То. А ти къде си? На следващото ниво. Как така, бе? И така. Значи това трябва да го контролираш. Аз сега го докарай при мен, за да донеса тази кутия. Не. Аре, бе. Паднах! Не си паднал с полко. Аре да го докара. А, така. Сега разчитам на теб, човек. Не на там. Не на там, бе. Ще ме сипеш. Опа! Ще ме сипеш, бе, човек! Набери се! Не мога, на една ръка съм се фанал. Абе, другата хвани се нещо с не другата. казва. А, така. Браво. За малко да падна, човек. Аз паднах. Аре. Не, чакай. Давай, вярвам в Кан. тебе. Помогни ми. Браво, фани ми е. главата. Чакай малко да ти изкарам тиквата. Не, чакай, не се хвана. А, така. Не, ти се пове... А, така. Не мърдай кутията. Не, бе. О, Опа. паднах. Ох, аз успях. Аре, ще изчакам, човек. Брат, Ето, това аз съм какво тук. е, бе? Помощ. Мисля, че знам как се минава. Пак ли трябва да издърпвам? Да. Да. Чакай. Представи случая. си. Чакай. Брат! Какво се чува, бе? Брат, не мога да си пусна главата. Добре, чакай. Пусни си тиквата. Стой, сега ще се залюлея. Чакай, я се набери и сега ще взема тиквата. Не, чай, не вече с двете. Ниш, давай. Не! А така. Опа. Yes. Пусни ме. Пусни ме, бе! Сега представяш ли си кутията да се размести? Дано се размести. Чакай. Човек, как? Пусни
чатала. Чакай, ако успееш да ме дигнеш. Все пак аз съм... Аре бе. О! Чакай бе, то не е натам бе. Ще си толкова назад. Не е натам. Напротив, е тук А, дъската, да трябва да свалим. Чакай. Трябва да дръпнеш... Опа, опа, о! Какво това е? Опа. И сега? Трябваше горе до... Аз съм над... А, не, там беше Чай, това. ела от тук, от тук. От тук е. Да, човек, от тук Откъде е. неш? А, не е от тук. Проблем е, че сега няма Ние сме връщане. може да го шорткътнем, човек. Виж, ела. В чачи нещо не може да се засиля като хората. Опа, аз паднах. И аз. Брат, що го отвори това, бе? Сега няма как. Трябва да фанем куката. Майче трябва да... О, виж, от тук май трябва. Аз да знам, че се счупи. А! Виж, падна нещо. Това не е ли туториал, гатанките? брат. А, не, това не го ползвам, Окей. А, ето го бе, той е тук, ето го. Именно и аз там такова... Не знам дали трябваше от тук да го минем, ама, нали. А, ето някакво дърво има тук. А, брат, аз паднах! Ох. И съм пак на предишното. Брат, че тук се боря с едни дървета. Брат мисли, че тук сме стъкнати, не мисли, че трябваше да сме тук. Сега ще използвам твоята тактика. Брат, ще ме бутне един влак. Що го махна, бе? Що го дръпна? Защото предполагам тук трябва... А, ето бутнах една стена тук. Абе, човек. Направих сейф. Чакай малко, бе. О, аз съм Мисля, че тук. знам как се... А, Щупих някакво стъкло, май. Брат, аз не знам къде съм. Какво става тук, маняк? аз намерих един друг път. Че аз нещо задържам. О-о. Ела, тук трябва. Аз виждам една кутия. Тая кутия трябва да я докараш до тука. Брат. Знаеш ли? Някъде трябва да има... Стой! Някъде трябва да може... Сетих се, виж. Стой. Да. Това трябва да го вземем. Стой. О, фаре, бе. Стой. Кое, бе? Как се качи там, бе? Ми ето тука. Градата ли? Да. Стойте. Така трябва да бутнеш тази черната топка. Трябва да я бутнеш. Добре, аз я бутам. Бутния, да. Че аз представям да отида там, Бутам я къде долу. трябва. Брат, не О, мога да я има един. бутна. Трябва да я бутнеш. Само и не мога и да се кача. А, бутнах я, да. Бутнах. Така, сега това не се ли дигна по средата? А, да, дигна се. А, ама то е стъкнато. Брат, е гениус. Ето бе, работи си като хората. Опа. Мисля, че някак си ще успеят да таковам кутията. Стой бе, топ. А майче един от нас трябваше да бъде там. Ох! Ето аз почти закарах кутията. Сега не мога да се кача ли, бе?
Не мога, брат! Ух, тая игра ме изнервя, човек. Много е забавно. Какво? Аз намерих друг път. Как така, бе? И така. Взе ли кутията въобще? Не. Ама трябвало там, бе. Чекай, че. О, аз къде се хвана, бе? О, да! Yes! Стъкнах. Не съм. Виж, аз ти помагам. Не ми помагаш, защо го завърташ? Защото така ти помагам. Бутнахме кутията. Не. Не, Тя брат. падна. Ама брат, ти защо тръгна да го въртиш? Защото там беше се стъкнало на това. Ама то това така трябваше. Така ли смисъл- трябваше? Да. Чай Виж да сега взема кутия. колко лошо го направи човек. Мисля, че трябва да я вземеш. Стой. Чай, аз се сложих тук, не. Спасявам. Аз тук ти помагам малко. Че аз го въртя, човек, аз го въртя. Ти къде си? Не го върти, бе! Затискаш ме! Затискаш ме! Така. Браво. Ясно, накрая, браво, бе! Брат, стига, бе! За кой път падам? Уау! Аре, да сейвам ли на следващото ниво? Да, айде. Направих го. Уи. Добре, минах. Чай, май трябва да Я го сега ме контролирам. мести. Да, мести ме. Така, сега може би трябва да се хвана на... Тук има това? алтернативен път, бе. Май това трябва да го бутнем долу. Не. Как ви дал на кутия, бе? Не знам. Чай, аз май трябва да те контролирам. Да, трябва да ме контролираш. Mind control. Стой. Може би Следващ трябваше да го план. вземеш с двете ръце. Не, аз нарочно. Така, давай. Човек, Давай, кутията бе. е под... Брей! Видя ли как се фанах? За това. Да. Аз това не мога ли да го Деликат. скоча, бе? Да, мога. О, брат! Добре. Смогла се... Я чай, трябва ръчката да се дърпа. Това ме трябва да се вземе. Не. Не, виж. Трябва. Трябва с това да щупим стъклото, май. Да. Ма ти си върху него. Или чай това какво прави? Ма не, бе, май трябва да сложим това върху... Чай. Стой, това трябва да го сложим там. Именно. Я го дигни от... Кан! Чай. Има проблем. Не, бе! Много гличовете в тази игра. Не. Чай, то падна отдолу. Не. Кан. Не. Нали знаеш, че няма как да го възвърнем.
Нали знаеш, че трябва да рестартираме? Чакай, бе, чакай. World checkpoint мисля. Трябва да натиснем World checkpoint. Цъкни escape. Цъкни escape. Абе, натисни escape, бе, човек. Да, ето. Е, точно така. Сега... Чай си оберни мозъчните клетки. Не бъди върху него, много ясно. Чай трябва настрани. Да. Така. Аре, Горе-долу качваме. остана. Аре, бе! Още ли нагоре? Да! Така, стой. Еми, аз... Май трябва да скочиш от... Не трябва да скачаш, не дей. Какво прави тази ръчка долу? Стой. Трябва да го бутнеш долу, бе. Трябва да щупим това стъкло. Да, бе, ма той е закле... Какво? What? Опа! Това толкова ли е? Yes! Браво, е! Сега ще отворя там. И знаеш какво ще трябва? Какво? Не знам. Опа! Виж какво направих. Чакай. Щупих ръчката. Като мен. Стой, знаеш това какво може би трябва да го направим? Не. Не, това Не, трябва бе, да не върнем го там. махай тук, бе! Не го махай тук, бе! Чакай. Не! Не, много ме кефи скинчето ми. Човек! Горе До долу тук ли сме? Да! Виж, става. Аре, бе! Така. Виж. Не знам дали трябва да сме тук. Сетих се, човек! Сетих се. Виж. На това се качваме Да, и аз и това се си мислих, но зароляваме. това ми се вижда твърде сложно. Не, бе, не е толкова сложно. Гледаш и, брат. Лека атлетика, човек. Айде. Как се казва, бе? Нямаш нужда, трябваше и аз да опитам. Не. Аз ти предлагам до тук да приключваме епизода. Добре. Хора, не Толкова забравяйте не да се стана. абонирате и да харесате това видео. Хора, надяваме се наистина видеото да ви е харесало. И моето, и неговото. Абонирайте се за Адрош 47 и за Кан 147. За още забавни видеа, защото според мен това видео беше много забавно. И Така да, са това е малко- много готина игра. Да, Human Fall Flat, всички я знаят. Така че ако наистина ви е харесала и играта и ви е било забавно, можете да праснете палчето нагоре, да се абонирате с камбанката и можете да поздравате и в Озон с моят линк, който е отгоре в описанието. И Другия начин влезте да в ме Discord подкрепите- сървъра на Адрош 47. Много готино е, Именно. повярвайте ми.
Повярвахме ти. И... Чао и до нови Виж как се срещи. хванах. Чао и до следващия път. Брат, Чао. мисли, че беше много забавно.